Слава да бъде името Ти, Господи Исусе Христе, Сини Божий, благодарим Ти, че умре за нас, но и възкръсна за нашето оправдание и ни даде тая надежда, че и ние, ако и да умрем, ще живееме, като вярваме чрез вяра, че ще настъдим вечен живот, за това си и събираме, за това си спомним и за Твоята смърт и за Твоите страдания, за Твоето възкресение. Благодарим и Ти, Господи, че ни даваш тази възможност и се грижиш за нас. Ето хората се опитват да ни пречат, но Ти отвараш врати и ни даде това хубав салон, където да се събираме. А тези братя, които се наежиха срещу нас, молим и Ти да ги простиш, да ги помилваш и през тия светли празници да ги благословиш и да ги надариш с мир и радост. Молим Ти да ни помогнеш през тези петли дни да се смиряваме пред Теб, да мислим по-скромно за себе си, за нашите събрания, за нашите деноминации, за нашата вяра, за нашия народ. Да мислим по-скромно и по-скромно и да величаем този, който заслужава славата. Хваляме Ти се, величаваме Ти, Свята Тройца, един Бог в три лица, молиме за Твоята благодат, Души Святи, посред нас, ръководи ни и помагай ни. Сега Те молиме за тези, които са тежко болни, молиме Те за сестра Лора, която е в болница, в тежко състояние. Моля Те, Господи, да благословиш изобилно тия двама братя, които дадоха кръв, притекоха се веднага на помощ, колко? Четирима ли са? Четирима братя са дали кръв. Господи, благослови ги изобилно. Ето, приятел в нужда се познава. Дали наистина е приятел? Благодари тези братя, Господи. Моля Те да им дадеш съвършено здраве. И нея да я вдигнеш, да я възстановиш и да я доведеш здрава, жива и здрава посред нас. Молим и Ти за други болни, които са по болничните легла, за Маргаритка, изцери я, укрепи здравето й. Молим и Ти за сестра Мария. В Русе изгори, Господи, изкорен метастазите, възстанови я напълно. Изцери я и тя да прослави Твоето име. Господи, помилвай сестра Мария, тя е далече в Русе, едно Ти. Си тук, Ти си в Русе, Ти си в Ямбул, Ти си в Бургас, в Варна. Господи, навсекъде по лицето, където има наши брати и сестри и са болни, докосни ги, благослови ги и цари ги, укрепи здравето и силите. Слава да бъде името Ти, благодариме Ти, славиме Ти и Те величаваме, Свята Тройце, един Бог в три лица. Нека да кажем Исус Христос е Господ. Исус Христос е Господ. Исус Христос възкръсна. Исус Христос възкръсна. Исус Христос умря на Голгота на кръста. Исус Христос умря на Голгота на кръста. За нашите грехове. За нашите грехове. Неправди и беззакония. Неправди и беззакония. И възкръсна. И възкръсна. За нашето оправдание. За нашето оправдание. Поклон на святото му име. Поклон на святото му име. Амин. Амин. Димчо казва и само не иде на Голгота. 513. Oh,
Господня. О, за смърт и клетва.
Ама дали сме го направили? С Тебе се разпех и връзките с ада прекратих. Дали сме прекратили връзките или си ги държиме връзките с ада и си пееме и се радваме на Възкресение и така. Ами още една песен за Възкресението някой да я предложи, който знае. 5-1-4. Жив е! 5-1-4. Жив е, жив е, смъртта той победи. Жив е, жив е, Господ пак се яви. Жив е, жив е, за слава окаже. Страдания и мъкви, там претърпял за нас. Борбата с врага ни, потам окръстана, но победи, не му хвала. Жив е, жив е, смъртта той победи. Жив е, жив е, Господ пак се яви. Жив е, жив е, със слава окажеше Бог и нас живот блажен. Исусовото тяло поиска Йосиф сам и го погребна с него в гроб наблизо там. Но чудни ден настана и камъкът падна. Христос от гроба възкръсна. Жив е, жив е, смъртта той победи. Жив е, жив е, Господ пак се яви. Жив е, жив е, със слава окръжеще Бог и нас живот. Слава окажеше Бог и нас.
ти се яви, с блаженство в душата, право ни му каза. И тази вест разнесе тя. Жив е, жив е, смъртта той победи. Жив е, жив е, Господ пак се яви. Жив е, жив е, със слава окръжеше Бог и нас живот блажен. Сега ще си спомниме, ще продължим и после пак да пееме, за възкресенията. Имаше един стотник Корнилий, на когото дъщерята беше тежко болна и докато отиваха към нея, дойдеха пратеници и му казаха: не безпокой учителя, дъщерята почина. Но Исус му отговори: не бой се, само вярвай. Искам да запомним и тия думи. Не бой се, само вярвай. Когато сме болни, когато сме в отеснения, когато ни налитат съмнения, не бой се, само вярвай. Само вярвай. Знаете какво стана? Те вече я опяваха в Близкия изток. Нали, аз бех в Египет и там имаше погребение. И там има специални такива опевачки жени, които пеят и опяват, нали, опяват мъртвеца. Така и тук Исус им каза да млъкнат, защото не е умрела, а спи. Те му си присмяха, но интересно е, че той не взема всички ученици, а само няколко, Петър, Яков и Йоан. Тя ги призоваваше при по-отделни такива случаи. И ние също трябва да имаме предвид това, когато отиваме при тежко болни, да не се трупаме там един куп хора, защото не знаеме кой какво носи със себе си и вместо да му помогнем, на такъв човек може да му навредим. В град Найн Исус Христос срещна, а не се довърших тук. Какво направи Исус? Хвана ръката на момичето и каза: Талита куми. И сега тук някои специалисти казват, че Исус бил казал: кумице, стари. А то е на арамейски език, което значи момиче, стари. И все нещо, все да изкриват нещо, да го направят да не е както трябва. Каква кумица? Тя му е била роднина и сега почва да философства. Талита куми, което означава момиче, стани. И момичето се изправи и той го даде на родителите. Срещна едно погребение в град Найн и каза да спрат процесията. Отиде при момчето и каза: момко, стани. Искам това да ни се набие в главата какво представлява Исус, защото много хора си въобразяват, че Исус е един човек като нас и той може това, което ние можем. А пък някой пък си въобразяват, че това, което Исус може, и те могат, защото той е казал тия думи, това, което, нали, аз мога и вие ще правите по-големи чудеса от нас, и тръгват да вършат такива чудеса и стават за смех. И аз знам за един случай, който брат, един брат ми го е разказвал, 50-та църква, спират едно погребално шествие, почват да викат: стари, стари, обаче той не става. Викат, крещат там, обаче стават за смех. И цяла България научава и ставаме за смех и за резил. Защо става така? Защото не са водени от Святия Дух. Те са водени от своите амбиции да докажат, че те са най-правите. Че те могат, че те знаят, че те могат да го направят. Разказвам ви и в моя живот един случай имаше. Аз сънувах един ангел в един кое си село, една жена е умрела. Отивай там, отивай там и кажи да стане и да излезне. И аз коленичих, молих се доста време, моля ти се, Господи, не мога да го направя, моля ти се, не мога.
не мога и немам вяра, немам сили, не мога. Но реших да отида там в това село и когато отидах, намерих жената, отидах и на гости, добре дошъл, слава на Бога. Абе, знаеш ли какво стана тази нощ? Тази нощ ми се струва, че аз умирах, вика. Дойдеха една делегация тук и ме поведоха. И изведоха ме тук от къщата и аз тръгнах с тях. И по едно време на кръстопътя, на кръстовището, един ангел с един меч застана и каза, върнете обратно. Те я върнаха обратно. Върнаха ме обратно, вика. Легнах си на леглото и казаха, айде, дишай, ние си отиваме. Щеше ли да стане? Щеше, ама аз нямах вяра. Нямах вяра. Моля ти се, Господи, това да не става. Това да не става. Извикаха ни да се молиме за възкресението на едно момче, което беше ударено от тока. Качил се на един електровоз. Там е високо напрежение, да се снима. И както се е снимал, ударил го е тока и го е пърлил. И аз имах сън, че момчето си е преминало, няма да си върне. Но те даваха зор да отидеме. Отидахме там. Димчо искаше да им да зададе няколко въпроси. Те скочиха срещу нас. Не може да им задаваме такива въпроси. И искаха да викат полиция. Ще извикаме полиция да ви арестуват. Викам, що ли викате? Викате ни по телефона посред нощ да дойдеме да се молиме. Момчето е умрело. Какво искате? Еми да се помолите. Да се помолим, ама вие трябва да се покаяте. Вие трябва да се покаяте. Вие трябва да оставате това, да оставите тия. Ние може да правим, което си искаме. Господ е милостив. Той ни е простил всички грехове и какво беше и бъдещите грехове ни е простил. Простил ли ни е бъдещите? Това е лъжливо учение. И се пащайте на тия лъжи. Бъдещите ни грехове той ги е простил. Защото некои така ще си отидат. Си мислят бъдещите грехове ни е простил, ни може да крадеме, да лъжеме, да предаваме хората, да вършиме безобразия и той е длъжен да ни благослови и да ни помилва. Третия случай беше Лазар. Отиваха в Битания. Но Господ каза на учениците, нашия Лазар, нашия приятел Лазар е болен. И след малко, като се бавеше около 2 часа, каза нашия приятел Лазар заспа. Но аз отивам да го събудя. И те казаха, учителю, що ме заспал, ще оздравее. Що ме заспал, той ще се оправи, ще оздравее. Но той тогава ясно им каза, Лазар умря. И вие знаете цялата история, наскоро я четахме, говорихме върху нея. Той пристигна, първо Марта го посрещна. Ако ти беше тук, брат ми, не беше добре. Но и сега знам, че каквото и да направиш, каквото и да поискаш, Господ те слуша, Бог те слуша. И той тогава видя малкото и вяра и казва, брат ти ще възкръсне, но тя не можа да повярва, че ще възкръсне. Да, знам, че ще възкръсне във възкресението на мъртвите в последния ден. Аз съм възкресението, това да го запомним. Аз съм възкресението, казва Господ Исус. Той ще извърши възкресението на цялата Вселена. Той, Исус Христос, ще извърши това възкресение. Аз съм възкресение. Същото направи и Мария. Тя падна в краката му, ако ти беше тук, брат ти нямаше добре. Къде го положиха? От 4 дни е в гроба. Отвалете камъка, Лазаре, излез вън. И Лазар излезе вън. И още едно възкресение имаме с Сарна, Тавита, което беше извършено чрез служението на апостол Петър, когато той дойдоха и му показаха колко добрини е направила тая жена на вдовиците там в този град. Той коленичи, изпъди всички вън, коленичи до тялото на мъртвата.
моли се и след това стана и каза, какво беше името? Стани. И какво стана? Жената се изправи и започна да се движи и да ходи. Има някой, който не вярва. Да се замисли. Момента го усеща. Внимавайте. Ваша работа. Ако искате, ги вярвайте тия работа. Но аз ги вярвам 100%. Но питам всички вас. Момичето, може би, е било в кома. Да кажем, изпаднала е в кома, Исус идва и я вдига. Обаче сина на найската вдовица е умрял. Установена е смъртта и са го подкарали за погребение. Това става обикновено на следващия ден. Защото така е прието и в България, и по целия свят не ги погребават веднага, освен ако на фронта вижда, че е мъртъв, нали? Или има, е установена смъртта. Следващия случай беше Лазар. Той беше от 4 дни в гроба. Цялата кръв беше превърната в вода и в... И така Лазар излезвал. Само една дума и сега четвъртия случай също тази жена беше починала, извиках апостол Павел, това Петър да дойде, да се помоли за нея и така той се помоли. Нейната кръв също беше превърната в лимфа и в вода. И така питам тия, които не вярват, че Господ може да превърне виното във вода. Откъде се взема водата на мъртвеца при найската вдовица? Откъде се взема кръвта на Лазар? Откъде се взема кръвта на сърна? Откъде се взема кръвта? Откъде се взема? Ами, Той е Бог. Той е Бог и заповяда на ангелите да донесат 5 литра кръв и да напълнат артериите, вените и сърцето на Лазар. И когато вика Лазар е излез, сърцето започва да работи, артериите, вените са очистени, Лазар излиза. И ние четем по-натам, че юдеите търсаха да убият не само Исус, но и Лазар, поради това, че мнозина повярваха поради неговото възкресение. И Лазар, дали, доколкото знам, е заминал и избягал в Кипър. Кипър е на 70 км разстояние от брега на Израел. И там е живял до своята смърт. И аз имах това щастие да посетя Кипър, да посетя една православна църква, където се съхраняват мощите на свети Лазар, братя на Марта и Мария. Сега, тия, които ме водеха там, ескурзоводи, такива и не знам какви, а ние не вярваме, че 2000 години тия кости са на... Ами ако искате, вярвайте. Ако искате, вярвайте. Обаче аз го вярвам, че това са костите на Лазар. И Господ ги е запазил в един... Съжалявам, че когато бехме в Франция, трябваше да се разходиме до Лурд. До Лурд. За да видиме, преди 300 години има саркофаг, където Бернадета е заспала и така виждат се ногтите, ръцете и това го виждам, нали, го даваха на филм, на снимка. Са запазени и тялото е запазено, независимо от клеветите там по нейно дреж, понеже тя, нали, не е 50-на, тя не е, нали, евангелистка, тя не може да бъде запазена така.
това момиче, тялото му, мощните са запазени и целият свят знае за Лурд, за това, за този случай. И така разказвам тия случаи, за да си спомним и да мислим за това, кой е Исус, кой? Той е, който възкресява мъртви. И той е в чието име, мъртвите възкръсват. Това, което аз съм изживял и съм видял в моя живот, съм видял хора, които беха отписани от медицината, от медицинската наука. Това е едно момиче, 9-ти клас ученичка, Светлана. Нейният дядо беше, бил командир на партизански отряд. Партизанското му име е било Гранит. Може да се позаинтересува някой който. Началника на военната болница по това време е бил партизанин от неговия отряд. И той събира 24 професори, академици, специалисти да кажат може ли да се помогне на това момиче. Диагнозата е лупус, вълчанка. Вълчанка, лупус, органа, това заболяване е такова, че се самоизяжда. Изяжда собствените си органи, вълчанка. И професор Кръстинов, ако не се лъжа, беше на военната болница, а другия беше Аструк на ВВИ болницата, той е еврей. Кръстинов беше казал на родителите, ако има клиника, знахар, билка, лекарство за изцеление на тая болка, ще отидеме, ще я закараме там, ще докараме лекарите от там. Но, за съжаление, трябва да ви кажем истината. В световната медицинска практика няма изцерен човек от тая болест. И аз срещам, може би е било през тия празници, великденски празници, бабата на това момиче в храм паметника Александър Невски, че плаче. И едни сестри казват, брат Петър, тук е една сестра, плаче, може ли да я заговорим? Викам, добре, ще отидем и ще я заговорим. Аз я заговорих и казах, сестро, какво има, смъртен случай ли има, какво? Не, олиле, защо трябва да умре? Ангелчето ми, защо трябва да умре? Моето внуче, защо трябва да умре? И тя ми разказа това, което аз ви разказвам. На което аз и отговорих. Това, което професорите са казали, сигурно е истина. И аз съм също убеден, че в световната медицинска практика няма и царен човек от тая болест. Но сестро в Господната практика има. Амин. Тя трепна, казва, какво искаш да кажеш? Ти вярваш ли? Вярваш ли? Ти вярваш ли, че Лазар, брата на Марта и Мария, е бил мъртъв? Вярвам. А вярваш ли, че е бил възкресен? Ами вярвам, разбира се. Ами той е Господ, който е възкресил Лазар, може да изцери внучката ти беси. Може ли да дойдеш с мен у нас? Може. Отидахме, поговорихме, а момичето е в ВМИ болница, чакат края. Ние се помолихме върху една дрешка, няколко брати и сестри. Аз вземах дрешката и отидахме в болницата. Когато отидах, влезнахме с баба и баща и майка и стояха в бънка в коридора. Като отидах при нея, от очите й течеше вода. И тя пита, бабата я пита, Свети, защо плачеш, бе, бабе, защо плачеш? Тя казва, не плача, бе, бабо, просто тече вода от очите ми. Тук рамената й беха подпухнали, тук беше подпухнала, като когато човек е изгорен. Когато човек е изгорен. А аз я попитах, мислила ли си, като завършиш средното образование,
какво да следваш. Като чу думите ми, тя трепна и ме погледна с вяра. Мислила съм, икономическия. Ето, носи ми ти една дрешка, облечия. Вярваш ли, че Исус е Син Божий? Вярвам. Вярваш ли, че е умрял на Голгота на кръста? Вярвам. Вярваш ли, че е възкръстал? Вярвам. Облечи тази дреха и вярвай, че ти ще кандидатстваш икономически и ще го завършиш. Тя взема дрехата и излезнахме вънка. Бабата реве и пищи, разказа на бащата и майката, оле-ле, то умира, а то говори и мисли за кандидатстване. Викам, млъквайте, бе! Млъквайте! Скарах им си там в коридора, хората ме гледат така, че се карам. Къде си тръгнали? Нали сме тръгнали да се молим? Оле-ле, оле-ле, то умира. С това оле-ле няма да стане и церение. Аз си заминах за село. И след една седмица бабата пристига в Долно Камарци и ми казаха, една жена ти търси там на площада. Аз бех ходил там за храна, нещо така, гледах кокошки, нещо ли. Те и казали къде живея, аз бех при баща ми там в другата къща. И тя, като дойде на вратата и аз се показах, брат Пешо, светла е, жива и здрава, светла и царена, гърми по пътеката и върви, и търси, и тича срещу мен. Какво е станало, бе? Какво е станало? Ами, след като облекла тази дрешка, започва бързо да се подобрява, лекарите всеки ден и правят изследвания, и най-странното е това, че всички изследвания се подобряват с един и същи такъв периметр, ли да го наречем. Но, примерно, има висока отайка. Отайката намалява всеки ден с по две единици. Днеска две, утре две, други ден две. Има други неща, които всичко се поправя, ама точно като по ноти. И след точно една седмица съвършено чиста, нормална, кръвна картина. И тогава професора Струк казва да направиме едно тържество. Първия човек на планетата и царен от лупост е в нашата клиника. И това е Светлана. И така направили са и такова тържество. Светлана завърши средното си образование, кандидатства икономическия, приеха го, завърши го, завърши икономическия. Но от тогава, може да си представите колко години са минали, нейната баба запрана, Бог да я прости, тя е покойница, когато много ви моля, внимавайте, когато сте на зор и давате оброци пред Бога. Когато я заговорих в Александър Невски, тя каза, ако Бог изцери Светлана, аз ще отида при тия 24 професори и на всеки един от тях ще им кажа, Бог изцери, вие казахте, че в световната медицинска практика няма изцерен човек. Но ще им кажа, и аз си се обаждам от време на време и казвам, айде, ходи ли да кажеш на професора Струк? А професора Струк беше еврей. И аз исках да кажеш на него първо, на еврейна, че Исус е изцерил. Не са те лекарите изцерили, а Исус е изцерил внучката. Обаче през това време я избикаха в партията и казаха, какви са тия шумотевици около твоята внучка? Какво е това шумотевяне? Какви? Какъв Господ? Какви? Тя им казала, аз бъркам ли се във вашите лични семейства? Бъркам ли ви сега? Ти си партиен член, ти няма да говориш за, нали, за Исус Христос и така нататък. Така че ако има тук партийци и партията им каже да не говорят за Исус, да си направят сметка, или Исус, или партията.
Но има такива партийци, които казват: верно, аз съм член на партията и аз ги чух. Генерали, чувате ли ми? Генерали заявиха пред мене, комунисти, партийни членове: вярвам, че Исус е Син Божий. Вярвам, че Исус е Син Божий. И когато се качих за първи път на самолета, аз се помолих: Господи, помогни ми да излета, да лета и да кашна жив и здрав на земята. Сега съм генерал. Качвам се в самолета, аз се моля: Господи, помогни ми да излета, да лета и да кашна жив и здрав на земята. Но какво стана по-натам? Светлана стигна до 29 години. От 9, от 9-ти клас, колко е била 9-ти клас? 19 ли? Не, по-младо. 15-16, както и да е. 3-14 години. И се разболя. И се разболя от бъбречна недостатъчност. И тогава отново отивам и казвам: ти каза, че ще кажеш на професия. Иди, бе, жена, бе, иди им кажи, бе, кажи две думи и детето ти ще оздравее, внучката ти ще бъде здрава, Господ ще я цели втори път. Тогава взимахме една дреха, събирахме си първа евангелска с Димитър Количев, молихме си там, но една жена ме извика настрани и каза: брат Петре, не ми е удобно да кажа това, защото това беше по време на комунизма. Господ ми говори, като се молехме за това момиче: ще я изцеля втори път, но при условие майка и баба й да напуснат партията. Викам: добре, ще им кажа. И тогава след нея стана брат Янко, той е покойник вече, Янко, знаете го, нали? На Ценка брати. И той стана: брат Петре, казва ми се, в дома им има червен байрак, да изнесат червения байрак от там и ще я изцеля. И аз отидах, имаше избори, Желю Желев и не знам кой беше още един, по телевизията показаха Желю Желев, и бабата, и майката започнаха нещо да го хулят и да говорят. Нарекоха го Желю Жабата. Така са му викали партийците. Желю Жабата. И се появи след това техния представител: ох на баба, момчето, ти да ни станеш президент, ти да ни станеш президент, обаче той не стана президент, Желю Желев стана президент. Детето ти умира, внучето ти умира и ти наричаш президента Желю Жаба. Искам тук добре да ви чуете. Зад президента има херовим. Херовима на България. И когато хулиш президента, който и да е, може да изведеш шамар. Така ли казва Господ? Хулете президентите и царете и управлявате. Внимавайте какво правите. Внимавайте, защото оттам ви идват проблемите. Сега, да ме прости този брат, той може да ме слуша, той спре да идва между нас, ама Зеленски е еди какъв си, оня е еди какъв си. Не дейте да говорите това. Видя ли ти, че е такъв? Ти видя ли, че е такъв? Не го говориш и изядете шамарите. И аз отидах и им казах: Бог може втори път да изцели, но има условия. Кажи условията. Майката и бабата трябва да напуснат партията. Те си замислиха: не можем и да я напустим. Нашия живот, нашата младост е преминала с тая партия. Добре, не можете, аз и тръгвам. Тогава Светлана казала на майка си: майко, настигни Чичо Пешо и му кажи, че се отказваш от тази партия, защото аз усещам, че силите ми напускат и ще умра.
Не ме настигнаха, не се отказаха и след два дена Светлана си премина в бели дрехи, очистена, спасена и замина за Небесното царство. Свидетел съм на това как Господ я изцели и на това как, разбирате ли, че членството в една или друга партия ви връзва. С Димчо питаме един болен, член ли си на партията, член съм, клел ли си се да бъдеш верен? Не може без клетва, клел съм се. Сега трябва да се откажеш от тази клетва, ако искаш да живееш. Трябва да се откажеш, че ще бъдеш верен само на Господ. Извинявайте, бивши партийни или настоящи партийни членове, но това е истината. Вие сте се клели, трябва да се откажете от тия клетви. Ако сте се клели на друга партия, на СДС или на кои сега, какви партии има там, на ГЕРБ, ако сте се клели, да знаете, че сте се отписали от Небесното царство. Затова, ако някой се кълне, само в Господ да се закълне. Разказвам тия примери, за да ви кажа, че за Бога е толкова лесно да изцери. И най, и най. И след това излезна едно списание, за да ме обори, че тия думи и да обори решението на 24-те професори, че в световната медицинска практика нема и царен болен от глупост, но е имало една еврейка, която е живяла в България и това е било през Първата световна война, е била болна тая еврейка от глупост и медицината, българската медицина я е изцерила и тя е заминала за Китай и от Китай се е прехвърлила в Съединените щати, но лекарите са и казали, че трябва да се пази от слънцето. Да не я докосва слънцето, докосна ли я слънцето, болестта и може да се върне. И така Господ върши чудеса и ние сме ги видяли и не можем да се откажеме от това, което сме видяли. Затова сега ви ги разказвам тия няколко случаи. Видял съм и царението на сестра Пенка от Ямбол с голям тумор в главата, на Дмитра с тумор в главата. И професорите питат къде е тумора, къде е изчезна тумора. Питат дъщеря й, тя казва, ако ти кажа, докторе, може да се присмееш, да похулиш и да пострадаш. Абе как ще пострадам и как ще хуля, бе? Абе ето ги документите, бе, ето го тумора, ето тук документа, нема го тумора, бе. Кой цари майка ти? Молихме се на Бога. И Бог ни цари. И професор отговаря. Не се съмнява. Друг не можеше да ни цари. Не се съмнява. Сестра Пенка ви споменах от Ямбол. Молихме се, мъжа и военен. Ако Бог ни цари жена ми, без да я оперират, аз съм военен, ще капитулирам, ще се предам и ще стана християнин. На другия ден, 10 март, беше запомнил съм, отидаха във ВМИ болницата, търсят тумора, няма го. Качиха на линейката, закараха във военната болница и тя казва, на 7 етаж ме закараха. И там лекарите казали, развален ли е скенера, тази жена е с голям тумор в главата, трябва да я оперираме днеска, обаче скенера не показва, не може да видим къде е тумор. Слагат я на скенера на военната болница и те казваме, къв тумор, жената е жива и здрава. Нема никакъв тумор, бе. И още един случай. Пастир Бранков, Костадин Бранков, с него служихме в Самоков. Аз го сменявах в Самоков. Се разболял драк на белите дробове. Молиме се за неговото изцерение и той казва, усетих, че започнах да потъвам.
някъде да потъвам. Потъвам като в море и изгубих съзнание. И сутринта се събудих. И като се събудих, поех дълбок въздух. Ами аз мога да дишам, бе. Аз имам бели дробове. Скочих от леглото, излезах вънка в коридора, дежурния лекар. Абе, къде си тръгнал, бе? Абе, и ти мога да паднеш тук, да паднеш, ти си много зле, бе. Абе, не съм зле, бе, докторе. Не съм зле, бе, мога да дишам, бе. Така ли? Я беги там, да ти направим, да те видим на регия. И аз отивам, легам, те пошаха да носят разни железа там да ми снимат. Викаме, момчета, манете ги тия железа. Аз ще идам до регията да ми направите снимка. Можеш ли да ходя? Мога, бе. Отидах там, направиха ми снимка, вика, на регията. Събраха се докторите, сложиха ми снимката с рака, който опалали двата, левата и дясната страна на белия дроб. Сложиха и другата снимка, чиста. Взират се, тук гледат. Един доктор вика, това не може да бъде, да бъдат снимки на един и същи, вика, болен. Това не може да бъдат снимки на един и същи болен. И тогава поглеждат какво пише там на снимките. И помогнала им медицинската сестра, която е сбъркала името му. На едното е написала Костадин Бранков, а на другото Константин Бранков. Ето това са двама братя. Един е Костадин, а другия е Константин. Това не може да бъде. Абе, аз съм бе, Бранков казва. Абе, аз съм бе, аз съм бе. Не, не може да бъде. Може да бъде. Когато Господ докосне човека, може да бъде. За една нощ Бог му е присадил нов бял дроб. Нов. И той живя още 20 години. И ходеше заедно с него, ходехме само към. Нали? А когато беше изцелен, като го видех в долу на площада на авиацията, в 280, идва от раковата болница, вика, браво, какво стана, бе? Абе, чакай, вика, че съм изцелен от рак. И целият рейс се обърна да го погледне, а той ликува от радост. И така, още 20-тина години живя Бранков, след като беше изцелен. И други случаи има, които са ги запомнили, които не съм запомнил и които хората са били изцелени и благословени. Защо? Защото Господ възкръсна и е жив. Исус Христос е жив. И Той днеска изцелява. И днеска благославя. Днеска ще имаме малко по-различно служение. Православната църква там има опело. Нали? И чакаме довечера. Довечера чакаме възкресението. И сега имаме малко. Ще ги разнесеме. И на днешния ден и после ще обслужиме Господа трапеза и ще се помолиме за брат Веско и за някои други, които имат проблеми. И затова моля брат Юлиан да дойде. Брат Юлиан и кой? И още един. И брат Веско. Единия в едната редица, другия в другата редица, да раздадете на хората да си изтеглят по един билет. Не късмет, защото късмета е демон. Това е демон. Днеска е по-специален ден, нали ще имаме Господна и е редно повечко хора да станат и да ни прочетат какъв стих им се е паднал. Ако има някои готови, да, айде, чети силно. И всичко, що вършите, вършете от душа, като за Господа, а не за човеца, знаеки, че като награда от Господа ще получите наследство, понеже на Господа служите. Амин.
Ще има наследство за всички ония, които служат на Господ. Друг има ли който? Кери, давай. Който обича брата си, той пребъдва в светлината и в него няма съблазън. Амин. Панчо, давай. За небесното мислете, а не за земното. Защото вие умряхте и вашият живот е скрит с Христа в Исуса. Слава на Бога! Вашият живот е скрит, ама дали ще може тук да се чуе, малко да излизете по-напред да се чуе тук друг. Приемай на драго сърце всичко, що и да ти се случи, и в промените на твоето намерение бъди търпелив, защото златото се изпитва корен, а угоди се Бог бъде любимото на движение. Има ли други? Има много високи и слаби, ала тайните се откриват с грени, защото голямо е могъществото на Господа. И той и посмирените се послави. Не мога да намери да идем. Айде, останаха и три и за мене. Молим ви също, братя, вразумявайте безчинните, утешавайте малодушните, подкрепайте немощите и бъдете дълго търпеливи към всички. Кажете ми, не се ли отнася за мене? И Господ на нова година ми написа мълчание, търпение, покаяние. И послушание. Не философство и Петре, а ви търпи, търпи, но вижте, тук има. Вразумявайте вечени. Това е мое задължение. Не може да оставяме тук някой да си развея байрака, да смущава църквата, да се налага, да философства, трябва да бъде вразумяван. Така че не ми се сърдете, когато се налага да ви вразумява. А от моя страна се иска, нали, да утешавам уния, които са малодушни и да викам, абе не бой се бе, вярвай бе, ще се моли бе, Господ, ще те вдигне бе. Не, не, мен нема, Бог ме отвърлил. Абе не те отвърли бе, как ще те отвърли бе, той за това ли умре? За това ли страда на Голгота, да го бият, да го мъчат, да те отвърли? И той казал, който дойде при мене, нема да бъде отвърлен вън. Дойдете при мене всички отрудени и обременени, ти си дошъл, той те кани, дойдете. Каните да те отхвърли? Нема да те отхвърли. Има ли други? Редно е, да. Подред. Подред, давай на там. Голяма слава е да следваш Господа, а да бъдеш пред от Него е дългоденствие. Следващия. Не оскърбявайте Святия Дух Божий, с когото сте запечатани за деня на избавлението. Всяко огорчение и ярост, гняв, вик и хула, да бъдат далеч от вас заедно с всяка злоба. Амин. Както и. Дръж си твърдо думата и бъди верен и във всяко време ще намериш потребното за тебе. Амин. Следващи. Нищо не вършете от обич към препирня или от пустословие, но от смирено мъдрие смятайте един други го за по-горен от себе си. Ами, айде, брат Христо, ти си. Друг път. А, следващия. Брат. Да. В думите е и слава, и безчестие. Езикът на човека бива за него падени. Друг, има ли? Айде. Мой ред. Залягайте да запазвате единството на духа чрез връзките на мира. Амин. Едно тяло сте и един дух, както сте и призвани към една надежда на вашето знание. Амин. Не отказвай на огнете, който може да помощи, и не отвръщи лице от сигурна, не отвръщи очи, отпросиш и не даде на човек повод да те кълне. Така, Любомила, ти си. Силно. Трябвайте да имате мир с всички и святост, без която никой няма да види Господа. Амин. Никой няма да види Господа, без св.
святост. Всеки от нас е дължен да угажда на ближния в доброто за назидание, защото и Христос не на себе си угажда. А вие, Господ да бъде с вас. Добре, има ли други? Айде, Маре. Облечете се в любовта, която е свръзка на съвършенството. И мир Божий да цари в сърцата ви. Амин. Към Него сте и призвани в едно тяло. Затова благодарни бъдете. Амин. Благодарни бъдете за всичко. Любовта и мира е най-важен. Следващия. Блажен онен човек, който не отива в събранието на нечестивци, в пътя на грешници не стои, в общите на разграбители не седи, а в закона Господен е волята му и върху неговия закон да размишлява денем. Амин. Айде! Юли, ти си! И като се усъвършенства, стана за всички, които му са послушни, причина за вечно спасение. Търпение ви трябва, а след като изпълните волята Божия, да получите обещаното. Амин. Следващите, Жоро, ти си. Който казва, че тръбът в него, блъжен е да постъпва както тъй, както той състъпства. Вярваш, че Бож, че Бог е един, добре правиш. И без новете вярваш от Евея, ако искаш... А, той има още една редица там. Искаш ли да разбереш, ако е за че вяра без дела е и ще познаете истината и ще ви направите свободно. Амин. Не прави зло и зло не ще те постигне. Бягай от неправда и тя ще се отклони от теб. Амин. Който побеждава, той ще се увлече с бели дрехи и няма да заличи името му от книгата на живота, а ще изповяда името му пред моя отец и пред неговите ангели. Амин. Вашата кротост да бъде известна на всички човеци. Господ е близо. Амин. И тъй, грехът да не царува смъртното ви тяло, те и вие считайте себе си за мъртви за греха. Обаче живи за Бога, Христа Исуса, нашия Бог. Ако ще ходим в светлината, както и той в светлината, имаме общение и днес от други, и кръвта на Исуса Христа, Неговият цит не очиства от всеки грех. През целия си живот обичай Господа, викай към Него със Бог спасение. Има ли други? Едно само правяш, като за правя. Що е за мене? И като е силно се стремя към това, що е за мене? Типна към целта, към наградата на Господа, от Бога призвание на Христа и Христа. Ели, айде ти! Аз съм светлината на света. Който не последва, той не ще ходи в мрака. А ще има светлината на живота. Така. Да спираме ли вече? Айде, достатъчно. Ако някой от тая редица иска тук да стане, Йордане, Йордан, тук ли? Ела тук да си изтеглиш един филет. Тегли си. Какво има там и искам да го прочетеш. Чакай, чакай. Да го прочетеш. Защото любовта към Бога се състои в това да пазам поведението му и неговите заповеди не са тежки. А заповедите не са тежки, бе, Йордане? Да. Добре. Има ли някой да е закъснел и да не си изземал? Добре. Имаме тук две бележки. Скъпи пасторе, моля ви се, не ме наричайте пастор. Не съм пастор, бе, аз съм проповедник. Не съм ръкополаган за пастор, за владика, за никъв. Проповедник на Божи, благовестител, проповедник. Нека се помоли ми за моя зет Никола да се върне отново във вярата. Дъщеря ми го е сънувала как дебел питон се овил около него. Бог да се смири над тяхното семейство, сестра Лидия. Милост за Никола.
Ами, щом е напуснал църквата, света е страшен питон. Той ще го задуши. Ще се молим за Никола. Моля те, Господи, за изцелението на Мариана и Цветелина. Амин, благодаря. А Мариана тук ли е? Цвети, тук ли си? Цвети беше тук, на туалетната ги. Няма ли ги? Цвети е тук. Цвети тук. А, Цвети е тук, ама Мариана. Нека да се помолим за Мариана, има проблеми с сърцето. И да се помолим за Лора. Знаете вече, 4 души са дали кръв. Бог да ги благослови тия 4 души. И сега Веско идва да се помолим за него, за неговото пълно и съвършено освобождение и изцеление. Веско е изповядал греховете си на някакъв брат там. Ние вярваме, че ако изпълним Божието Слово, Господ е верен да изпълни неговата страна. Апостол Йоан казва, ако изповядаме греховете си, Той е верен и праведен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. Апостол Яков казва, и тъй, изповядвайте един други му греховете си и молете се едни за други, за да се изцерите. Амин. Голяма сила има молитвата на праведника, вие знаете. Пророк Илия беше подобно страстен нам човек и той се помоли и знаете какво стана. И така, ние вярваме, че Господ, когато човека изпълни това, което Божието Слово казва, да изповяда греховете си, Бог изпълнява неговата страна и ние сме свидетели на много хора, които признаха греховете си, изповядаха греховете си и те са изцерени и някои от тях са между нас. Но ако криеме престъпленията си, няма да имаме успех, защото Бог ги знае. Ние не може да се скриеме, неговото всевиждащо око ни вижда и знае какво прави. Знае какво мислиме. Той знае всичко. Затова учението на 50-те и на евангелските християни, че трябва да изповядаме греховете си не един на друг и не на пастир или на свещеник, а само на Бога е ерес. Е лъжливо учение. Какво ще му изповядаш на Господ? Той те знае. Той ти знае всичките кърливи ризи. Той знае какво мислиш, какво си вършил, къде си ходил, какво си правил. Той го знае. Какво ще му го казваш? А той, Бог е казал да го кажем един на друг, за да има двама свидетели. Двама свидетели. Когато застанеш пред съда, ти и още един свидетел, на който си изповядал греха си, ще бъдете свидетели, че той грех е изповядан и той е заличен с кръвта на Исус. А само един свидетел няма да може, не се признава, само от един свидетел. Ние говорим за смъртни грехове, не да почнем и сега да си изповядаме, както нали, някои свещеници казаха, написали цели списъци, фермани, с кой на кого, какво са казали, абе не става дума за такива древни грехове. За древните грехове, които не са смъртни, помоли се на Бога и Бог ще ти ги прости. Става въпрос за смъртни грехове. Кои са смъртните грехове? Грехове, в които Библията казва, че който върши този грех, трябва да бъде наказан с смърт. Има колебание за кражбата, обаче там пък има едно нещо друго за кражбата. Пророк Захария вижда един ангел и ангела го пита, сине човешки, какво виждаш? Виждам сбитък да хвърчи. И той казва, това е проклятието, което хвърчи по земята и което проклятие ще влезе в дома на крадеца и ще изтреби него
и камъните му, и дърветата му. Така че и кражбата е добре да се изповяда. И тогава ние, сега Веско къде отида? Веско ще се молим и за него, застани тук отпред, ето го това момче, да се молим Господ да го развърже, да го освободи от всеки грех, неправда и беззаконие, да го изцери от всякаква наследствена обремененост. И така, нека да се правиме и да се молиме за Веско. Господи, слава да бъде името Ти, моля Ти се Исусе, макар в днешния ден, църквата да празнува и да мисли, че Ти сега си в гроба, Ти в действителност си на тронната, в тронната зала и си със Твоя дух изпълваш цялата вселена и Ти си тук на това място. И ние те молим и Твоето тяло да се изпълни върху брат Веско. Твоето слово да се изпълни върху брат Веско. Ето, апостол Йоан казва, ако изповядваме един другим греховете, той е верен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. И ние те молим и това слово да дойде върху Веско. И той да бъде очистен от всяка неправда. Амин. И всички тия грехове, които той е изповядал, моля те да ги заличи със своята кръв. Амин. И той да бъде измит и очистен. Амин. В кръвта ти, чрез кръвта ти да бъде очистен. Амин. И измит. Моля ти се, Господи, и ето това слово, което е излезнало от перото на апостол Яков, изповядвайте един други му греховете си и молете се едни за други, за да оздравеете. Ние точно сега това правим. Брат Веско изповядал греховете си и ние се молим за него, за да оздравее. И те молим и това слово да дойде върху Веско. Амин. И той да бъде и царен. Ела малко по-близо. И също си казал Господи, а повярвайте ще ги следват тия знамения. С името ми ще изгонват бесове, ще полагат ръце на болни и те ще бъдат здрави. Тези думи излезнали от Твоите уста сега да дойдат върху Веско. В името на Исус заповядвам и всички болестни, зли, нечисти духове. Напускайте, махайте се от ума му, махайте се от волята му, махайте се от душата му, махайте се от духа му, махайте се от сърцето му, махайте се от тялото му. Това сърце и това тяло да стане храм на Святата Тройца. Напускайте нечестиви в името на Исус. И сега, Господи, те моля, изпълни и другите думи, за които си казал. А повярвалите ще полагат ръце на болни и те ще бъдат здрави. Аз съм от повярвалите, полагам моята грешна ръка и съм свидетел на много случаи, когато съм полагал ръце и съм призовал Твоето име, че Ти си ги изцерявал и че Твоето слово е вярно и истина. Нека Твоето слово да дойде сега върху Веско и той да бъде здрав и изцерен в раните на Исус. Слава да бъде на името Ти. Предаваме го на Твоята благодат. Слава Тебе, Господи. Молиме Ти за Никола. Господи Исусе, смили се за този човек Никола. Този питон е княза на този свят. Той го е обладал. Но ние те молиме да разкъсаш връзките му и Никола да го върнеш в църквата. Върни го, Господи! Върни Никола пред себе си. Срещни го, говори му на сън. Както си говорил така, на дъщеря му ли беше, да. Така говори и на него, да се опомни, да се свести и да дойде на себе си. Молиме Ти, Господи Исусе, за изцерението на сестра Мариана и Цветелина. Господи, сестра Мариана има проблеми с сърцето. Молиме Ти да изцери сърцето и страшно. И чудно е сътворено нашето сърце.
ето аз карам 90 години и това сърце е за 90 години непрестанно тупка и работи и не се изморява. Така и сърцето на Мариана да бъде изцерено и тя да бъде възстановена напълно. Молимите и за дъщеря и Цветелина, изцери я и помилва я, Господи, това, от което има нужда, напълно и съвършено да бъде изцерена. Молимите за всички наши брати и сестри, Господи, сега, които имат проблеми на това място, молиме ти да минеш от сърце на сърце, да минеш от глава на глава и да бъдат изцерени телата ни и освободени душите ни. Изцерявай молимите и премахвай главоволия. Изцерявай очи. Изцерявай уши. Изцерявай бели дробове. Изцерявай черни дробове. Изцерявай жлъчки. Изцерявай кости. Изцерявай стави. Изцерявай сухожилия, мускули. Изцерявай, Господи, бъбреци. Изцерявай отделителна система. Слава да бъде името ти, алилуя. Молиме ти, изцерявай и психични отклонения, душевни болести, духове болести, зли и нечисти. Напускайте и се махайте от Криси. Освободете я, освободете Кристина. Напускайте, освободете този дом. Напуснете дома им. Отивайте там, където Бог е определил място за вас. Молиме ти, Господи, за Любомила, за пълно и съвършено освободение и царение на духа, душата и тялото й. Молим и ти за Владимир, освободи го, помилвай го, смили се над него. Господи, помилвай го, слава да бъде на името ти. И сега всички заедно. Един момент. Господи, издигам тези дрехи, които са символ на болните. Моля те тези дрехи да бъдат осветени, очистени, осветени и благословени и помазани с Божието помазание и Божието присъствие. И когато бъдат поставени върху телата на болните, освети болните, очисти болните, помогни им да приемат тези осветени дрехи. И когато ги приемат с вяра, заповядваме ви болести духове. Напустете душите им, напустете духовете им, напустете телата им, напустете домовете им и отивайте там, където Бог е определил място за вас, в името на Исус. И сега нека всички заедно да се помолим с молитвата, с която Твоят Син ни е учил да се молиме. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплатил в Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе распнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан
и възкръсна в третия ден според писанията, и се възнесе до небесата, и седи от място на Отца, и пак ще дойде с слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И друга се живя, Господа, животворящия, който от уста изхожда, когото се поклоняваме и го славиме, на равно от уста и сина, и който е говорил чрез пророците, една святата, вселенска и апостолска църква, и изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така, може да седнете, ако е имало някакво откровение или видение, да бъде изповядано. Едно свидетелство да дам. Да, кажи. Да. Бях помолил брат Петър Веле да дойде у нас на гости с брат Димчо и водени от Бога, те дойдох. Много бързо, не очаквам. И когато дойдоха, първоначално имаше напрежение, това е поради мене, но когато се така се сдобрихме, или как да го кажа, поисках прошка на брат Димчо, веднага дойде Святия Дух и дойде мощно помазание върху дома. Предадох им, нали, литература, която аз смятах, че е много добра християнска. Повечето от нещата, които пише там, нищо общо с Словото Божие няма. И ги изхвърлихме, изгорени са, правени са. И когато брат Петър с брат Димчо се молиха за мен и за майка ми, ме помазаха, аз получих невероятна сила за изцеление и бях като новородено дете. Жив, здрав, на други ден ставам, нищо ми няма. Слава на Бога. Но, за съжаление, направих други неща, които не трябваше и станах обратно по-зле. Но след време се видяхме и с брат Димчо, молихме се, изповядах неща и изхвърлих и предмети. Оказва се, че когато се докосва до окултизъм с столове, предмети, други апаратури и неща, хвана ги, щупи ги, строши ги, същук всичко, изхвърлих и по пътя като ги хвърлях, видях един бял гълъб до една обощарница застана точно пред мен. И не се оплаши. Това е, вярвам, че от Бог, от Светия Дух. И когато изхвърлих всичките неща, строшени, потрошени на части във всички кофи в квартала, връщам се и усещам как идва сила, изцеление и ръцете ми всичко се нормализира. Станаха нормална температура. Даже се връщам вкъщи и вика на мама, гледай, викам, сега ставам нормален. Нали? Оздравявам. Оздравяваш. Но след време пак дойде съмнението и така. Но благодаря, брат и сестри, за молитвата и ето такива чудеса се случват и брат Петър Велев с неговите свидетелства и брат Димчо са прави. Наистина това е така. Бог действа и... Когато изпълняваме Неговото Слово. Така е. Сега, ще минем към втората част. Брат Тодор. И кой беше още? Панчо, ще можеш ли? А? Краката как са? Добре ли си? Ще можеш ли да... Не можеш ли това, но... Ще можеш. Брат Тодоре, ако обичаш, да отслужите Панталей и ти, Жоро, ти можеш ли? Ще можеш ли, Жоро? Да разнесеш, а? Е, по-добре. Можеш. Благодарим ти, Царю, невидим, който с неизмерима такова сила си създал всичко. И по множеството на твоята милост всичко се превело от небитие в битие. Сам ти, Владико, погледни от небето на всички нас, които сме преклонили горите си пред тебе, защото не ги преклоняваме пред плът или пред кръв, но пред тебе, велики Господи Боже, Владико, и направи така, че тези дарове, като хляб и вино, да бъдат за всички нас тяло и кръв Господни, и всеки му според неговата нужда да придружи всички, независимо с какво се занимават,
с Твоята благодат, Господи, да излееш върху всеки един от нас. Погледни на нас, Господи, от святото си жилище и от престола на царството си, дойди, освети ни, облагодати ни, Господи. Ти горе седиш с Отца и тука с нас невидимо пребиваваш, удостойни с Твоята властна ръка, да ни преподадеш пречистото Твое тяло и честната и пречиста Твоя кръв за нас, всички, които стоим тук и Ти се молим. Амин. Удостойни, Господи, с дразновение неосъдно да приемем Твоите пречисти тяло и кръв, Господи. Аз ще прочета, извинявайте, ще седна, молитвата на Господ Исус Христос, първосвещеническата молитва, която молитва се отнася и за нас. От горната глава казва: ето настъпва час и настава вече да се разбягате всякой у дома си, а мене самичък да оставите. Ала аз не съм самичък, защото Отец е с мене. Това ви казах, за да имате в мене мир. В света скърби ще имате, но дерзайте, аз победих света. И така Исус застана на молитва в Гецсиманската градина. Тогава, като каза, това като каза Исус, дигна очи към небето и рече: Отче, дойде часът, прослави сина си, за да те прослави и син ти, според както си му дал власт над всяка плът, та чрез всичко, що си му дал, да даде тям живот вечен. А вечен живот е това, да познават тебе, едного истинного Бога и пратеният от тебе Исуса Христа. Аз те прославих на земята, извърших делото, що ми бе дал да изпълня. И сега прослави ме ти, Отче, от тебе самият със славата, що имах от тебе преди свят да бъде. Явих Твоето име на човеците, които си ми дал от света. Те бяха Твой и Ти ми ги даде и спазиха Твоето слово. Сега разбраха, че всичко, що си ми дал, е от Тебе, защото словата, що си ми дал, предадох им ги и те приеха и разбраха наистина, че съм от Тебе излязъл и повярваха, че Ти си ме пратил. Аз за тях се моля, не за цял свят се моля, а за тях, които си ми дал, защото са Твои и всичко Мое е Твое и Твоето Мое и се прославих в тях. Не съм вече в света, но те са в света, а аз ида при Тебе, Отче Святи, попази ги в Твоето име тях, които си ми дал, за да бъдат едно, както сме и ние. Когато бях с тях в света, аз ги пазех в Твоето име. Оние, които си ми дал, опазих. И никой от тях не погина, освен погибелния син, за да се сбъдне писанието. А сега ида при Тебе и казвам това в света, за да имат в себе си моята радост пълна. Аз им предадох Твоето слово и светът ги намрази, защото те не са от света, както и аз не съм от него. Не се моля да ги вземеш от света, но да ги опазиш от злото. Те не са от света, както и аз не съм от него. Освети ги чрез Твоята истина. Твоето слово е истина. Както Ти мене прати в света, и аз ги пратих в света. И за тях аз посветявам себе си, тъй те да бъдат осветени чрез истината. И не само за тях се моля,
но и за ония, които по тяхното слово повярват в мене, да бъдат всички едно, както ти, Отче, си в мене и аз в тебе. Тъй и те да бъдат в нас едно, та да повярва светът, че ти си ме пратил. И славата, която ми бе дал, аз дадох тям, за да бъдат едно, както ние сме едно. Аз съм в тях и ти в мене, за да бъдат в пълно единство и за да познае света, че ти си ме пратил и си ги възлюбил, както мене възлюби. Отче, тия, които си ми дал, желай и те да бъдат с мене, там, дето съм аз, за да гледат моята слава, що си ми дал, защото ме възлюби преди свят да се създаде. Отче праведни, светът те не позна, но аз те познах и тия познаха, че ти си ме пратил. И явих им твоето име и ще явя та любовта, с която си ме възлюбил, в тях да бъде и аз в тях. Амин. Амин. Така, вярвайте на тия думи. И така, както винаги, ще прочетем и от 1 Коринтяните една малка част от 11 глава. Аз приех от Господа това, що ви и предадох, а именно, че Господ Исус през нощта, когато бе предаден, взе хляб и поблагодари, преломи и каза, вземете и ящите, това е моето тяло, за вас преломявано, това правете за мой спомен. Взе също и чашата подир вечеря и каза, тая чаша е новия завет в моята кръв, това правете колчем пиете за мой спомен, защото колчем ядете тоя хляб и пиете тая чаша, ще възвестявате смъртта на Господа, докле дойде Той. Затова, който яде тоя хляб или пие чашата Господня недостойно, виновен ще бъде спрямо тялото и кръвта Господня. Но нека човек да изпитва себе си и тогава да яде от хляба и да пие от чашата. Защото който яде и пие недостойно, той яде и пие своето осъждане, понеже не различава тялото Господне. Затова между вас има много немощни и болни, а и умират доста. Защото ако бихте изпитвали сами себе си, нямаше, ако бихме изпитвали сами себе си, нямаше да бъдем съдени. А бидейки така съдени, от Господа се наказваме, за да не бъдем осъдени заедно със света. Амин. Сега да се молим и за хляб. Господи, издигам този безкласен хляб, защото от Божието Слово знаеме, че на Пасхата беше наредено Пасхата да се яде с безкласен хляб. И оня, който ядеше квас, трябваше да бъде убит. И ти на пасхалната вечеря взема хляб, разчупи го и каза, вземете и яжте, това е моето тяло, което за вас се разчупва. Господи, сега ние вярваме и знаеме, че този хляб ти го пресъществяваш в твое тяло. Как става това, ние не знаем. Как стана така, че на Лазар беше донесена кръв 4-5 литра, ние не знаем, но го вярваме. Ние вярваме на твоите думи. И затова изповядваме и приемаме, че този хляб е безквасен. И че твоето тяло е безквасната Пасха. И ядейки от този хляб, ние ядеме твоето тяло. Защото ти така казваш, който не яде моето тяло и не пие моята кръв, той не има дял с мен.
И затова те молиме, освети людите, които ще ядат от този хляб. Този хляб освети го и през съществи в тяло Христово. И който пристъпва към този хляб, да вярва, че яде от Твоето тяло, което беше разкъсано на Голгота, на кръста, като жертвен агнец за греховете на целия свят, за моите грехове и за греховете на моите братя и сестри. Моля те, Господи, освети всеки, който ще вкуси от този хляб, да го приеме с вяра, Амин. Че вкусва от Христовото тяло, разпадато на Голгота на кръста. Вярваме и изповядаме, че ядеме Твоето тяло, Амин. И пиеме Твоята кръв. Благослови и освети всички, които ще вкусят от това тяло, от Твоето тяло. Благослови, освети и очисти и пресъществи този хляб в Христово тяло. Благослови, освети и пресъществи този хляб в Христово тяло. Благодари ми Ти, Господи, слава да бъде на името Ти. Поклон на святото Ти име. Амин. Знам, че има съпротива. Дори вчера имаше и онзи ден по телевизията на Белех християнската. Това са символи. Исус не може да лъже. Който яде моето тяло и пие моята кръв, има живот вече и аз ще го възкреса в съдния ден. Исус не казва, който яде и пие символи, ще го възкреса. Господи Боже, Твоите люди казаха да се ужасим като видим тялото и кръвта Ти, които се преподават за нас. Защото и тия парчета тяло и тази кръв се получиха поради Твоите страдания, Господи. Молим Те, извършихме и ние немалко грехове. Молим Те да ни простиш. Не желаем Твоите страдания да са поради нашите грехове. Но ето Ти изкупваш всички грехове. И затова Ти благодарим, Господи, защото стана жертва вместо нас. И ето, това вино, Свети Дух, слез и го направи кръв на Господа Исуса Христа. Молим Те, направи това вино кръв на Господа Исуса Христа. Защото тази кръв, пролята, тя не отиде на празно, а беше пролята за очистване на нашите грехове, за наше изцеление и телесно и духовно, и за наше възкресение. Всеки, който приеме, че това е Божията кръв, това е Господната, на Исус Христос кръв. Приемаме, Господи, и Ти благодарим за всички тия Твои дарове, които неизменно ни предоставяш всеки път, когато отслушваме тази служба. Благодарим Ти, Господи, за новостта, защото никъде няма такова нещо. И затова е удивително. И това е по Твое откровение, Господи. Никой човек не си го измислил и не би могъл да си го измисли. А единствено, защото Ти го казваш, ние го приемаме, Господи, колкото и странно и чудно да е. Благодарим Ти, Боже, ето в навечерието на Твоето възкресение. Ние извършваме тази служба. Приеми, предаваме това, което Ти си сътворил, Господи, на Теб. И знаем, че Ти ни го връщаш вече пресъществено, като тяло Твое и като кръв Твоя, Господи. Благодарим Ти за всичко. Господи, пристъпвам с страх и трепет към Твоето тяло, да ми не изгориш, но да изгориш от мен всичко, това, което ли Ти е угодно. Амин.
и с вяра ям от Твоето тяло, защото знам, че Ти говориш истината. Който яде моето тяло и пие моята кръв, има живот вече. И аз вярвам, Господи. И аз усещам, Господи, в момента Твоето присъствие, че Ти благоволяваш така да приемаме този хляб като Твое тяло и това вино като Твоя кръв. Това искаш от нас да вярваме на думите Ти. Господи, благодаря Ти, че ми позволяваш на мен грешника да вкуся от тялото на Божия Син, на този, чрез когото бяха сътворени световете и всичко, което Ти съживее и съществува. Благодаря Ти. Благодаря Ти, че ме приемаш. Благодаря, че ме разрешаваш. Благодаря Ти, Господи. Брате, раздайте, вземи, брате, от Христовото тяло. Вземи, брате, и аз от Христовото тяло. И раздайте на Божия народ. Вярвам, Господи, изповядам, че Ти наистина си Христос. О, аз не те забравих. Синът на живия Бог, който дойде в света да спасиш грешниците, под които пръв съм аз. Вярвам още, че това е самото Твое пречисто тяло. И това е Твоята драгоценна кръв. Моля Те, помилвай ме, прости прегрешенията, болни, неболни, извършени с мисли, думи, дела, чувства, съзнателно и несъзнателно, удостойни неусърдно да се пречистим всички с пречистите Твои тайни, за прошка на греховете и за вечен живот. Пристъпваме към това причастие. Създателю, не ни изгарай с Него, защото Ти си огън, който изгаря недостойните. Но ни очисти от всякаква скърнота на плътта и на духа. На Твоята тайна вечеря за участник ни приеми днес, Сини Божий. Защото няма да издадем на враговете Ти тайната, нито целувка ще Ти дадем като Юда, но като разбойника Ти изповядаме. Спомни си за нас, Господи, кога дойдеш в царството си. Амин. Амин. Раздавайте на народа Божий. Истина, истина ви казвам, който вярва в мене, има живот вечен. Аз съм хлябът на живота. Бащите ви ядоха манна в пустинята и умраха. А хлябът, който слиза от небето, е такъв, че който яде от него, не ще умре. Аз съм живия хляб. Слязъл от небето, който яде от този хляб, ще живее. А хлябът, който аз ще дам, е моята плът, която ще отдам за живота на света. Истина, истина ви казвам, ако не ядете плътта човечески и не пиете кръвта му, не ще имате в себе си живот. Който яде моята плът и пие моята кръв, има живот вечен и аз ще го възкреся в последния ден, защото плътта ми е наистина храна и кръвта ми наистина питие. Който яде моята плът и пие моята кръв, пребъдва в мене, и аз в Него, както мене е пратил живият Отец, и аз живея чрез Отца, тъй който мене яде, ще живее чрез мене. Този хлябът, слязъл от небето, не както бащите ви ядоха манна и умраха, който яде този хляб, ще живее вовеки. Тогава мнозина от учениците му, като чуха това, казаха: тежки са тия думи, кой може да ги слуша? Но Исус, като узна в себе си, че учениците му роптаят против това, рече и това ли ви съблазнява? Ами ако видите Сина човечески да възлиза там,
дето е бил попреди. Духът е, който животвори, плата нищо не ползва. Думите, що ви говоря, са дух и живот. Но има от вас някои, които не вярват, защото Исус отначало знаеше кои са вярващи и кои не го, и кой ще го предаде. И рече, затова ви казах, че никой не може да дойде при мене, ако му не бъде дадено от моя Отец. От това време мнозина от учениците му се върнаха назад и вече не ходеха с него. Тогава Исус рече на 12-те, да не искате и вие да си отидете. Симон Петър му отговори, Господи, при кого да отидеме? Ти имаш думи на вечен живот. И ние повярвахме и познахме, че ти си Христос, Синът на Бога живи. Исус им отговори, не аз ли избрах вас 12-те, но един от вас е дявол. Говореше за Юда Симонов Искариотски, защото той, бидейки един от 12-те, щеше да го предаде. Така, съмнявате ли се, че Исус говори, че трябва да ядем Неговото тяло и да пием Неговата кръв? Не. Защото в този хляб се намира Неговото тяло и в това вино се намира Неговия дух и Неговата кръв. И Той е Христовия дух, който животвори. Господи, издигаме тази чаша пред Теб и вярваме, че сега ние ще пиеме от Твоята кръв, която Ти проля като агнец Божий на Голгота на кръста. Там беше пролята Твоята кръв. Но Твоята кръв се намира в целия свят. На всяко място, където ще се услужва Господна трапеза, където ще си спомняме за Твоята смърт, Твоята кръв е там. И Ти ми даде видение, когато пастир Количев се молеше за чашата, как от небето една струйка кръв влизаше в тази чаша. И аз вярвам. И после имаше и друг случай, когато една капка пръсна върху ръката на Антонио. Той казва, цял ден не болеше ръката, като от изгорено. Господи, това за нас е предупреждение, да не се съмняваме, че Ти пресъществяваш тази това вино в Твоя кръв. И да не се съмняваме също така, че Твоята кръв е огън за недостойните. И затова, понеже ние знаем, че всички сме недостойни, а и Твоето Слово казва, нема праведен нито един. Само Ти си правен, Господи. И затова ние Те молиме сега, кой с каквото е недостоен, Господи, да ни отървеш, да ни освободиш, да ни измиеш, да ни очистиш с Твоята кръв, която невидимо действа и която и в тази чаша, и да ни позволиш нас, на нас, недостойните, да вкуси от Твоята кръв. И нека Твоята кръв да потече по артериите, вените ни, сърцето ни. И Те молиме, направи сърцето ни жилище на Святата Троица и освети телата ни, да станат жилища на Святата Троица. Слава да бъде нивито Ти. Благодаря Ти, Господи. Освети братята и сестрите, които ще пият от тая чаша. Освети чашата. Слава да бъде нивито Ти. Пристъпвам да пия Твоята кръв.
Господи, за да ме изгориш. Благодаря ти, Господи, че ми позволи и ми удостои да пия от твоята кръв. Дени, братя, и пият от Христовата кръв. Приема Христовата кръв, Господи, ми ме изгарнести. Ами благослови да чисти и посвети. Дени, братя, и пият от Христовата кръв. Раздайте, братя. Не се съмнявайте, пиете Христовата кръв. Първо се уповах на Господа и Той се наклони към мен и чу моите вопли. Извлече ме от страшен народ, от тинесто злато, постави на камък на зете ми и утвърди стъпките ми и вложи в устата ми нова песен, хвала на нашия Бог. Мнозина ще видят, ще се побоят и ще се уповат на Господа. Блажен човек, който възлага надеждата си на Господа и се не обръща към горделивите и към уния, които се отбиват към лъжата. Много си сторил, Господи, Ти, Боже мой, за Твоите чудеса и помисли за нас, кой ще се уподоби на Теб. Бих желал да проповядвам и да говоря за тях, но те брой нямат. Жертва и принос Ти не пожела. Продупчи ми ушите, всесъжение и жертва за грях не поиска. Тогава рекох, ето ида. В книжния свитък е писано за мен, желая да изпълня волята Ти, Боже мой, и Твоят закон е в сърцето ми. Възвестявах Твоята правда в Великото събрание, не забравях на устата си, не забранявах на устата си. Ти знаеш това, Господи. Твоята правда не скривах в сърцето си, възвестявах Твоята вярност и спасението от Тебе и не затаявах Твоята милост и Твоята истина пред Великото събрание. Не спирай, Господи, Твоите щедрости към мен. Твоята милост, Твоята истина, нека ме пазят непрестанно. Блажен е онзи човек, който пригледва бедни и сиромаси, в злочест ден Господ ще го избави. Господ ще го запази и ще завърди живота му, той ще бъде блажен на земята. И ти няма да го предадеш на волята на враговете му. Господ ще го подкрепи в леглото на болестта му. Ти ще измениш цялата му постеля през болестта му. Рекох, Господи, помилвай ме, изцели душата ми, защото се греших пред Тебе. Враговете ми говорят зло за мен, кога ще умре, кога ще се загине името ми. И ако някой дохожда да ме види, говори лъжа, неговото сърце трупа в себе си неправда и той, щом излезе вън, разправя. Всички, които ме мразят, четнат си против мен, кроят зло против мен, законопрестъпност тежи върху него, той легна, няма вече да стане. Дори човекът, който беше в мир с мен, комуто се обсланя, който е ял хляба ми, дигна против мен пета. А ти, Господи, помилвай ме и изправи ме, и аз ще им въздам. По това ще узнаю, че ти благоволиш към мене, ако моят брат не възтържествува над мен. И амен. Запазиш читав и ме поставиш пред лицето си навеки. Благословен Господ Бог Израилев от века и до века. Амин. Раздайте тия това хляб, раздайте на хората. Аз ще прочита нещо. Исус Христос е същия вчера и днес и вовеки. Не се обличайте от разни и чужди учения, защото добре е с благодат да се укрепва сърцето, а не с ястия, от които полза не получиха ония, които ги употребяваха. Имаме жертвеник, от който нямат право да ядат ония, които служат на скинията, понеже телата на животните, чиято кръв за очистване греховете, първосвещеникът внася в светилището, се изгарят отвън стана. Затова Исус, за да освети човеците с кръвта си, пострада вън от градските порти. И тъй, нека излизаме при Него отвън стана, носейки поруганието Му. Защото тук нямаме постоянен град, но бъдещия търсим.
Проче, нека чрез Него непрестанно принасяме Богу хвалебна жертва, сиреч плода на устните, които прославят името Му. А благотворителността и щедростта не забравяйте, защото такива жертви са благогодни Богу. Покорявайте се на наставниците си и бъдете послушни, защото те, бидейки длъжни да отговарят дет за вашите души, та с радост това да вършат, а не с въздишки, понеже той не е полезно за вас. Молете се и за нас, защото сме уверени, че имаме добра съвест, като във всичко желаем да се обхождаме добре. Още повече моля да вършите това, за да ви бъде, да ви бъде върнат по-скоро. А Бог на мира, който чрез кръвта на вечния завет възниги от мъртвите, великият пастир на овците, Господа нашего Исуса Христа, нека ви направи съвършенни във всяко добро дело, за да изпълнявате волята Му, като върши у вас каквото Му е благоугодно, чрез Христа Исуса, Нему слава во веки веков. Амин. А след вечерята излезоха на хълма и изпяха химн. Алилуя! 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 Благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С чадата ви. Амин. С църквата ви, с църквата на Господ Иисус Христос на това място. Амин. В град София. Амин. В цяла България. Амин. В Израел. Амин. В Йерусалим. Амин. Цяла Европа. Амин. И по целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. До нови срещи. Господ с вас.